Какво стана всички? Аз съм Ив. И днеска познайте какво играеме. Minecraft Mod Survival, епизод 1. И това, знам кой мод е, но са към 14-15 мода. И ще добавям и още в последствие. Дайте да снимаме този Штраус. Чакай бе, тогава тебе да снимаме. Идеално. Сега, кой ще правим? Какво е това? Това е алюм. Това е най-редкото растение, едно от най-яките. Значи има бам, супенети и още някакво. Това пак хращиче. Също ми забива. Колко страхотно. Идеално. Добре. Това като нормално. Това е нормално дърво. Бавам се поене тия. Главното има Twitch Forest, Backpack, Crafting Cute, Damage Indicator Mod. Ето го. Damage Indicator Mod. Ето го е. Ето. Сега кой ще направим? Първо ще си направим една каменна кирка и после ще си направим едно от новите оръжия от Balkon Weapon мода. Не съм сигурен как се казва общо мода, защото аз го правя, но ще видим в последствие. Ще поредицата на Mod Survival е това, така че... Омага, какви звуци се чуват. Така е. Тига. Какво ще направя? Мисля, че имаше едно такава оръжие. Нали? Йес! Това е ново нещо. Сега нищо не ми трябва. Това действа ли като брадва? Не. Къде? Може да се обръща. Като якото. И така, чай сега съжалявам. Още че може да изправям врата. Така прави 9 демидж. Така, 9 демидж. Това прави 9 демидж. 5. Даде ми щералско. Тоест ми е интересно, какво ще пусна, да ти първо да го снимаме. Тук. Аз не съм твой приятел. Омага, то се бие. Трябва да изядем щрауското. На всяка цена. Виждам фермата ми за щрауси по-натам. Просто я виждам. Тук е штраус. Нищо не ми пусна с крънзата. Тук има овце обаче. Овце сигурно съм ми на един удар. Нали? Убиваме си един удар овца. That is great. Пилци. Тая пенея убих си един удар. Това. Тари удара. Кати овцата. Това между другото ми е едно от любимите цветя. Алиума. Бията му тъбаме по само цвете и яко. Това не знам какво е. Пусна ми играта с него. Аз викам натам. Натам към неизвестността. По-натам ще видя дали мога да направя нещо с този лак. Не. Вкусна пържолка. Мисля, че като се заселя лага ще спре, защото сега заради... Кълтура! Това е мечка, дами и господа. Майкио! Какво дръпна? Хайт. Това е по-така, за експлорване, да видя всички баями и такива глупости. Къде да получа за използване? Добре, имаш штраус, чай да ти якото. И ми дръпна. Штраус муцане.
What is this, бе? Това е слон! Къде ме пусна? Лисица е това! Къде игра? Стой, Фокси! Бъни! Зайчета! Къде умрях? Мачки! Всичко има тук. Помощ! Това е най-лудия мод, който съм срещал някога. Има всичко. Това, че умрях, не е въобще лошо. Какво е това? Какво е това? Искам го. Будовинки са това. И мога да си ги засаждам. Ще имаме ферми за будовинки. Което е много яко, аз винаги съм бил фен на будовинките. Особено пък на тея. Ма сега ще ми дадат новите мобове. Не съм сигурен да има нови модове. Мобове. Такива. От тези лошите. Като крипари. Доколкото видях, те сме пребиха. Което не е яко. Аз къде умрях? Питай, задълг въпрос. Ако си намеря място, където дайнах, ще ми е много добре. И това яде ли се? И храни по половинка. Вау. Са много вкусни. Какво това? Чай, мисля, че... О май гад! Чакай, спри, Лъвчо. Ти ще ме пребиеш ли? Лъвчо. Тигърчо. Кати, яката игра. Мога ли да насъскам лъва? Какво това? Това матка лъв ли? Това е матка лъв. Какво е това? Big Cat? Какво е това? Това е као. Мейбел. Това е као. Да видиме. Чайте. Да използваме това. Как беше? Муба. Муб. Честплейт мога да си правя това. Значи ще ме броня. Търто! Няма бе яко. Всичко, което можех да заснема, заснех. Само ти мечко, не те искам, ти за малко... Мене какво му уби? Слон ме уби. Интересно ми да видя как изписва в чата. If was slain by elephant. Убил ме слон. Килна ме слон. Се муца. Хубаво се смеме, на мен не ми е смешно. Защото да те убие слон не е най-якото. Какво е това? Имам някакви нови телевички. Къде съм? Какво е това? Това са пилци. Това е някаква костенурка там лежи. Това ми Optifine. Той животно. Хубаво.
качам, защото изглежда заплашително. А ако той изглежда заплашително, значи не е добре. Това си обикновено скелетче. Екей, не е хубаво нещо. Да, само да си намеря къде дайнах. Препускам тук като див караконджо. Ама не мога и не мири къде умрех и... Дяволите. Какво е това? Чайте. Хора. Трябва да се посъвна написва, докато си намеря нещата. И какво е това? Нямаме нищо гадно, искам да се махна. White Tiger. Викет. White Tiger. Ела при мен. White Tiger. White Tiger. С него дофти. Какво е това? Панда! Това е панда! Това е панда. Всичко имат в тази игра. Той сквиза е. Няма, не изглеждат приятни. Аз някъде там бях. Няма да рискувам. Ще рискувам! Ето какво стана, като рискувах. За малкото умра. Добре, какво е това? Нищо яко. Нищо яко, бате Боби. Какво е това? Това дърво изглежда яко. Къде е, бе? Мъртво дърво. От нея не могат да свират цаплинги, защото е мъртво. Това са го... Какво е това? Необикновена крава, не е обикновена си. Ще ми е много добре, ако видя къде съм дайнал. И не видях, ето, намери си. Кажи ми, че това са ябълки. Майкио! Това ми дава портокали. Саплинг. Взеха му саплинг. Взеха му. Тази игра ще се развива много яко. Видях. Ме кефи, че трябваше и аз спавам повече да има природни неща. Саплинги for days. Пойми. Да си вземем едно дръвце. Даже две. Даже три. Така, кирка. Така, дали ще е нещо? Не. Окей. Патекс. И това си е като брадвичка. Дай шип. По-шещо в мините, само искам да се върна. Вън. Не, много интересен мод, бе. Мод пак е изключително интересен. KFC ме. Къфа ме, сам дето дърво няма. Много ми заради тъпите модове, но... Модовете са яки. Ще намалим на 2 чанка, за да можем да играем максимално без лак. Скоро като ти купувам нов компютър, ще играем без лак. Спокойно, тогава нека има мир. Дайте ми си, аз тук много скриншот. Това направих. Айде, можем. Важното е... Пътка! Чакай! Разкъде си? Какво това е?
Чакай, бе, пате. Изчезна. Не е изчезнало. Патка в кадър. И тиквички. Какото? Кото? Кое беше това? Това е змия, бе. И ме бие. Кам. Заснех я. Какво е това? Снекек. О, не ми каза, че ще мога да правя. Чакай. Да го взем. О, това много дава, това много дава. Кафява мечка. И пиве. И... О! Това не изглежда нещо приятно. Това е. Не! Дами и господа. Тук е тъпо нещо. Това е изключително гадно. Това е изключително гадно. Аз ще отивам. Това е изключително гадно. Аз ще отивам. Не искам тук. Какво е това? Нищо. Някакви трафики. Ама чайте, бе, аз забравих да си сложа бронята. Дали ще стане? Стана. Стана и още как. Чиста работа. Аз ще си имаме и броня. Инструментите обаче съм чула, че не са хубави. Така че казва, че се чупят много по-бързо от всички инструменти, че са много по... Какво е това? Я да ми си иде. Само може ли се крафта нещо? Хляб. Що не? Що пък не? Я да ги щупиме бързо. Бързо идете, бъдете щупени. Ще ми извините. Глупости. Кой ще ми извиня? Трепки. Ти нещо ме зяпаше. Да отиваме да го дочупиме това. Ще изглежда да има вкусни плодове. Това е озряло, нали? Значи то пуска... Значи те няма да ми пусна, ще ми пусна само от зеледите. Това са го измислили, добре. Това признавам. И това се чупи, като да не чупи. Добре. Катина така, разкали се от тука, ще прибия. Още едно. Стига, бе. И още едно такова. Стига, бе. Това е яко. Кефи ме това дърво. Тайгър. Това ме буде. Това е яко. Това е много яко. Само да ти има бъгнати чанкове.
Как се правиш? Аз ще му бъде, бе. Мечката се самоуби. Ох. Аз не харесвам този мод пак. С остана змия ще ме довърши. Някой змия ще ми каже ще ме уби. Що таз... Дами и господа, много е бъгната тази игра. Аз ви казвам, че тези бъгове ще ги оправя. Помощ, бе! Тъпите храсти. Изкачваме се много нагоре. И така, темите не си ги намерихме. Но пък намерихме много нови и яки неща. Аз сега ще почне някъде да правя къща и да оцелявам и ще се видим следващия епизод, надявам се. Ако тази болест не ме мъчи. Така че да. И завършим клипа с калната си броня. Това ще е за този клип. Абонирайте се, харесайте, коментирайте, дайте, и айде, чао, чао от мен.